Какво ви накара в тази ваша книга да се обърнете към публицистиката на професор Михаил Арнаудов? Тази книга е третата от поредицата «Човек на дълга и честа», която е посветена на живота и делото на Михаил Арнаудов. Преди около 10 години започнах да се занимавам с тази проблематика, да работя с личния архив на академик Михаил Арнаудов, откъдето излязоха много нови, абсолютно неизвестни неща, да реконструирам неговата автентична биография. И така да се каже, от книга в книга тази линия се развива естествено и някакси органично. Първата книга беше посветена на досието на Михаил Арнаудов, което открих в архива на Министерство на вътрешните работи. И оттам се оказа, че фактически Михаил Арнаудов е имал не едно, ами две досиета. Едното преди 9 септември от политическата полиция на 30-те години, а пък второто след 9 септември като политически затворник и осъден от Народния съд. И там за първи път фактически открих, че политическата полиция от 30-те години, след 19-майския преврат от 1934 година, е следила неговите изяви в печата, т.е. неговите публицистични статии. Това откритие беше основание да издам през 2010 година един том с абсолютно неизвестни, огромната част абсолютно неизвестни произведения на Михаил Арнаудов, между които неговия политически дневник, неговата публицистика, огромна част от която събрах, и неговите политически речи. Това издание го съпроводих с голям така коментарен апарат, и в процеса на работата се оказа, че добре да напиша и една отделна книга, посветена на публицистиката на Михаил Арнаудов, която ни го представя по един съвършено нов начин, като политик и оригинален политически мислител. Естествено, в по-голямата си част за повечето българи Михаил Арнаудов е познат като фолклорист, като литературовед, като историк на българската литература, но пък прави впечатление, че вие ни го представяте като един политик с особено значение за политическия живот до 1944-та, който след това пък е и реабилитиран по-късно от социалистическия режим, въпреки че ни е патил от него, и който има естествено и голяма обществена роля в българския живот и политически и обществен. Да, разбира се, че Михаил Арнаудов е известен най-вече, нали, като фолклорист и литературовед. Това е областта, нали, от неговите многостранни занимания, които общо взето никога не са били под запрещение, макар че не е точно така. Има един най-малък период от живот и делото на Михаил Арнаудов. Това са края на 40-те, 50-те години, до края на 50-те години, когато той е в абсолютна изолация. Дори ето сега в момента се намира в Русе. Известно е, че Михаил Арнаудов е русенец по рождение. Това е родния му град. Негови архив. Аз открих писма от русенци, негови познати, които са му писани през 50-те години, където някои, нали, негови познайници в един момент, това е точно след 53-та година, когато за първи път името на Михаил Арнаудов се появява отново така в публичното пространство, като делегат на Църковно-народния събор, избрал митрополит Кирил за български патриарх. Та едва тогава негови познати му пишат, че те са дори смятали, че един вид, нали, вече не е жив за това, защото в течение на години абсолютно неговото име е абсолютно в забвение. Та, искам да кажа, че все пак, нали, тези добре известни негови занимания, както някакво се опитал да покажа в книгата, имат едно свое друго основание от светогледен характер, по-скоро да не го кажа обществено-политически характер, неговата визия за заветите на възраждането и осъществяването на националният идеал и така нататък, но мисля, че показва убедително, че особено книгите на Михаил Арнаудов от втората половина на 30-те, началото на 40-те години, когато той е изключително активен и продуктивен, всъщност имат така в основата си. Общия им знаменател е по-скоро, така се каже, извъннаучен, обществено, политически, светогледен, отколкото чисто научен. А как всъщност образа, който изгражда публицистиката на Михаил Арнаудов и епистоларията, която вие също обглеждате, се съотнася към образа му в научната сфера? Това са различни страни на един и същи образ, така да се каже, той е погледнат просто от различни гледни точки. Фигурата на Михаил Арнаудов е изключително органична в своята монументалност.
изобщо не може да става дума за някакво, нали, противоречие между едното или другото. Моето свидетелство за това е, че Михаил Арнудов, за разлика от други свои събратия литератори, които са ставали политици, като да речем, примерно Тодор Влайков или неговия политически наставник, така и приятел Димо Георчев, той, минавайки в политиката, занимавайки се с такава активна публицистична дейност, той в никакъв случай не къса връзките с науката. В смисъл, той не е излизал от науката, за да се посвещава на политиката, а така да се каже, в течение на времето разгръща различни потенти, различни възможности, нали, на своята личност, като към дадено нещо, дадено внимание, той наслагва още едно, още едно, така че в някъде средата на 30-те години, на това е посветен една специална глава от книгата, когато Михаил Арнудов става и ректор на Софийския университет, това е 1935-36 година, така да се каже, той в този си мандат, нали, на ректор в тази година, като че ли събира с едно всичките измерения на своята голяма, бих казал, монументална личност. Това заяви доцент Емил Димитров от Българската академия на науките. А какви са мотивите ни за обръщане назад към възрожденската ни история и записането за този период? Чуйте от записа на самия академик Михаил Арнудов, който пазим в Златния фонд на радиото. Изследваме факторите, които са движили съдбините на България, да видим кое свързва днешна България с най-далечените епохи на нашето историческо битие. От идването на Балканите и до днес имаме една история, богата с перипетии, с изпитания, с величие и падение. И разбира се, науката иска да разбере кои са причините, кои са последствията на цялото и развитие. Касае се именно да извлечем някаква полза от цялата тази история, която изучаваме тъй подробно в училищата. Да не бъде тази история едно мъртво знание, а да бъде един жив урок за потомците. А несъмнено в миналото се крият много и много уроци за нас, съвременниците. Идеалите, които са движили нашите деди и прадеди, са в известна степен и наши идеали днес. Касае се за обединението на българския народ, за духовното му обединение най-малко, ако не политическото. Касае се за това да се чувстваме в унисон, дето и да сме ние българите, всички уния, които говорят нашия език и в гърдите, на които би едно българско сърце.